След влизането си в Европейския съюз, България стана желана нова родина за мнозина. Десетки хиляди бяха натурализирани у нас в последните 10 години. Има български граждани, т.е. хора, които имат право да придобият българско гражданство, които са си окей. Има и част, на която аз викам търговия с български паспорти по кипърски модел. По отношение на даване на българско гражданство за инвестиции над определен размер, със сигурност това е възможност, която съществува не само в България, и в други страни членки на Европейския съюз. Там са предимно бивши съветски граждани, да ги наречем, като по-обобщаващо, и там си е чиста търговия. Вероятно има и други, с които аз просто не съм се сблъсквал. По данни на Евростат, през 2016 година в България са натурализирани общо 1620 човека. Над 488 от тях, или около 30%, са руснаци. Украинците са над 270. Традиционно руски бизнесмени стават граждани на Европейския съюз благодарение на българските си паспорти. Това, което масово се прави, открива се някакъв бизнес, който е на хартия, и се правят някакви инвестиции, когато вече говорим конкретно за търговската част на паспортите. Минималната ставка е 2 милиона, т.е. 1 милион евро, което, ако идеята е да вземеш паспорт в Европейски съюз, за определена категория хора, това са дребни стотинки. Сертификат за инвестиция може да бъде изваден относително лесно. Какво става обаче след това? Как, например, ангажимента за направени инвестиции 1 милион или 2 милиона в последствие реално се контролира изпълнението на инвестициите, и особено ако това са инвестиции, които са всъщност резултат на взет банков кредит, инвестирани средства и в последствие изтеглени, и по този начин на практика се ликвидира инвестицията. В годините около присъединяването на България към Европейския съюз, руските бизнесмени често бяха натурализирани по икономически заслуги. Аз считам, че процедурите, които са по закона за българското гражданство, могат да бъдат оптимизирани. Особено, що се касае до специалната процедура по член 16, която предвижда даване на българско гражданство за особени заслуги на чужденци. Това, което се набива на очи, е липсата на ясни критерии, които се използват от българските институции за това, кои чужденци имат особени заслуги към страната. Андрей Валериевич Кащанов декларира желанието си да участва в смесени проекти руско-български при реализирането на Дунав мост 2. Така получава български паспорт. Когато през 2008 година Кащанов получава българско гражданство, инфраструктурният обект е още проект. Официалното му име е Нова Европа – пътен и железопътен мост над река Дунав. Свързва българския град Видин и румънския Калафат. С изграждането му транспортната мрежа на България съществено се отваря към европейската. Проектът има ключово значение за цялата югоизточна ос на Европа и за трансевропейската транспортна мрежа. Ако Андрей Кащанов е участвал в реализацията на този проект, той е станало по много таен начин, защото той няма регистрирана в България фирма. Няма данни да е инвестирал в който и от мостовете, свързващи България и Румъния. Единственото, до което стигаме, е покупката на апартамент на централна Софийска улица. Липсата на проследимост, какво се случва с лицата, които са получили гражданство за особени заслуги, и дали твърдението за особени заслуги всъщност е доказано по някакъв начин, включително в тяхната последваща дейност в страната като български граждани или в други държави, където по-трайно пребивават. Това е за мен най-фрапантният случай на даване на българско гражданство, с който се заобикалят други съществуващи законови процедури. След като не откриваме Кащанов на Солунска, правим опит да се свържем с други натурализирани у нас негови сънародници. На този адрес Генерал Паренсов 29 има регистрирани няколко фирми, свързвани с руски граждани, получили български паспорти след обещания за големи инвестиции. Търсим контакт с фирмите на Лев Ефимович Ирович и на семейство Ципулеви. Те са регистрирани на този адрес преди повече от 12 години. И търся две фирми, които са регистрирани в този вход.
Едната е Леос София на Лев Евтимович Ирович. Въобще не мога да ви кажа нищо по тази тема, да ви кажа. Нито знам за такива фирми, нито... Лев Ирович и съпругата му са предложени за натурализация от социалния министър на кабинета Станишев Емилия Масларова. За да се получи гражданство за особени заслуги, трябва съответен ресорен министър в областта, в която се изявява чужденеца, да предложи на българското правителство и да задейства процедурата. Тоест, достъпът до гражданство за особени заслуги е политическо решение, което означава, че ние трябва под лупа да гледаме всички случаи на получено подобно гражданство. Прави впечатление, че от гражданството за особени заслуги в най-голяма степен се ползват руските граждани. Всъщност имаме много хипотези на дадено гражданство за особени заслуги с аргумент, че гражданите, чуждите, са обещали да инвестират определена сума. Тоест, член 16 се използва често пъти за заобикаляне на по-сложната и по-тежка процедура по член 12а за реално реализирани инвестиции. От търговския регистър става ясно, че фирмите на Ирович в България са прехвърлени на Йони Спасов и дъщеря му Лора. Регистрацията им обаче се остава на улица Паренсов. Когато потърсихме новия собственик, той реагира така. Нека счетоводителката да говоря с вас, защото аз не съм много впечатлен. Исках да направя интервю с господин Лев Ирович за големите инвестиции, които руските граждани правят в България. Част такива инвестиции още не са направени. Проверка в регистъра видях, че Леос има 810 хиляди лева капитал, което не е малка инвестиция. Да, обаче още нищо като освен тия земи, те първа влизат в регулация, прокарва се там водопровод и така нататък. Фирмите на Ирович са придобили няколко декара в района на Дупница. Очевидно, след изтичане на 10 годишния срок, в който може да му бъде отнето гражданството, той е прехвърлил двете си компании на името на българи. Те обаче отказаха да се срещнат с нас без негово разрешение. В един случай виждаме, че е достатъчно, примерно, руския гражданин да е финансирал някаква изложба на българска културна институция в Русия и вече е квалифициран като човек с особени заслуги за България. В друг случай е дарил средства за изграждане на паметник няколко десетки хиляди. Това също е достатъчно да получи гражданство за особени заслуги. Тоест, съвсем ниските прагове за даване на гражданство за особени заслуги позволяват заобикаляне на другите императивни законови процедури и по този начин създаваме рискове за българската сигурност. Чули за Денчици Пулев, понеже има някакви фирми, които са... Абсолютно, наистина нищо не мога да ви кажа. Въобще, нито съобщения по почтите съм виждала на тия имена, на тия адреси. Абсолютно за първо се чувам от вас, че такива фирми има тук. Изненадани сме, че първоначално никой от съседите не знае за подобни търговски субекти. За щастие обаче откриваме следа. Значи, във вътрешния двор има една барака. Да. И в тази барака имаше регистрирани 20 компании. Те даже бяха изписани на... Има странична врата, която се влиза вътре. Как мога да влязат там? Абсолютно. Едва ли има някакъв. Това е един руснак, който... Какъв руснак? Какво е? А как мога да го намеря? Нямам идея. Преди 7-8 години сме прекратили всеки връзки и имахме проблеми тук с съобщуването. Ангажираме се да не разкриваме самоличността на хората в жилищната кооперация, за да не им създаваме проблеми. Не ми се ще да се навличам в екшен. Ето тази врата води към мястото, където са регистрирани над 20 на фирми на руски граждани в България. Съдружник на повечето натурализирани бизнесмени с фирми, регистрирани на улица Паренсов, е Алексей Мелханов. През 2004 година той придобива постройката в двора на кооперацията. Година по-късно неин собственик става Big Sofia Holding. Тогава юридическото лице е собственост на семейството Ципулеви чрез друга тяхна компания – Брак София. Днес холдингът се притежава от офшорката Orlanco Limited. Мелханов първоначално е съдружник и управлява Big Sofia Holding. Управлява и една от фирмите на Ирович. Опитва да развива балнеоложки туризъм в Сапарева баня с руските бизнесмени.
Покрайнините на курортното селище Сапарева баня са футуристична гледка с множеството си полудостроени сгради. Множеството изоставени сгради се свързват от местните хора с Алексей Мелханов и Денис Ципулев. От община Сапарева баня отказаха да коментират ситуацията с изоставените сгради в полите на Рила. До 2009 година медиите говорят за мащабните инвестиционни проекти на Big Sofia Holding в туризма и недвижимите имоти. Мелханов, който представлява компанията в България, твърди, че има инвестиции за над 10 милиона евро в Сапарева баня и в курорта Паничище. Към онзи момент холдинга планира да инвестира и други 50 милиона евро. Мелханов и Ципулев разчитат да продават на руския пазар своите имоти в Рила. През 2012 година ситуацията е съвсем различна. Руснаците са описвани като инвеститори, претърпели пълен крах. Без надежда за възвръщаемост на инвестициите, които се оценяват на 25 милиона евро. Всички хотели, които холдингът притежава, Планински езера, Магнолия и Еделвезо в Паничище и Германия в Сапарева баня са отдадени под наем. Според публикации в интернет, проектите на Мелханов и Ципулев се движат с благословията и съдействието на вече осъдените Ангел Христов и Пламен Галев, по-известни като братя Галеви. При реализирането на проектите им има сигнали, че се строи в природен парк в Рила. Потърсихме Мелханов на няколко адреса, на които е имал регистрирани фирми. Единствено на улица Калиманци открихме хора, които го познават. Тук получихме информация, че той от няколко години вече не живее в България. Big Sofia Holding не е единствената компания, която катастрофира в Сапарева баня. Руският фонд Закон, справедливост и милосърдие на Вадим Поспелов също започва да строи мега спа комплекс, който днес е изоставен. Проектът се оказва без финансиране. Преди обаче това да се изясни, община Сапарева баня апортира имоти за над 5 милиона лева в него. Руският бизнес у нас остава изоставени строежи и на морския бряг. Такъв е комплексът Коса Дел Кроко край Царево. Призрачният град зад гърба ми е бил проектиран като комплекс от затворен тип. Инвестиция на руския гражданин Константин Циганов. Той е сред малцината, които са били екстрадирани от България заради връзки с руската организирана престъпност. Години наред руската прокуратура издирва Циганов като ръководител на престъпната групировка Урал-Маш от Екатерининбург. Той е свързван с множество тежки престъпления. Докато е издирван чрез Интерпол, Циганов живее в България. Пристигнал у нас през 2000-та година и набързо се здобил с гражданство. Открил няколко фирми и започнал да развива бизнес. Извън забавната част на натурализацията на такъв човек, показва как всички контролни институции у нас не правят нищо това, което трябва да правят. Финансово разузнаване, и така нататък. Всъщност тия всичките инвестиции, първо никой не ги контролира дали въобще съществуват. Второ, какво се случва с тях. Трето, парите, от които идват, дали всъщност са чисти пари. И така нататък. Но това е типично за нашите специални органи. Да не правят нищо смислено, освен да си получават заплатите и може би не само. Едва през 2010 година Държавната агенция национална сигурност решава да се активизира по казуса Циганов. Той и негов приближен са екстрадирани като заплаха за националната ни сигурност. Шокиращ факт е, че соченият за мафиотски бос Циганов рита топка със столичния кмет и бивш главен секретар на МВР Бойко Борисов. Кадрите са от бенефисен матч между ветераните на България и Русия от 2008 година.
Единственото място, също, на което сме на първо място в Европейския съюз, е корупция и на всичко останало сме на последно място. Свобода на словото, разкриваемост на престъпления, ефективност на правосъдната система, ефективност на прокуратурата и на МВР. Сигурно сме след Гамбия, нали, малко извън Европейския съюз да изгледам, защото там няма такива размери и така. Българските власти срещат сериозни трудности с екстрадицията на украинския гражданин Олексей Беленкий. Той е изпратен у нас през 2004 година от украинския офис на петролния гигант Лукойл. Поема управлението на българския филиал, но бързо отстранен. Само 9 месеца след като пристига в страната ни и той се здобива с български паспорт под името Алексей Беленкий. Неговата кандидатура за гражданство е подкрепена от министъра Мирослав Севлиевски. На брега на Райския залив в Созопол, на първа линия. Ето тук се намира последната имотна придобивка в България на Алексей Юрьевич Беленкий. Той е разследван по обвинение за злоупотреби с обществени поръчки за милиони евро от търгове на украинските железници. Не е ясно с какви пари е придобил луксозен имот край Райския залив. Българските власти не проявяват усърдие да го издирят. Има хора, които купуват по 10-15 по повече апартамента, което се прави със съвсем различна цел. Да, естествено, винаги целта виза за Европейски съюз, постоянно пребиваване, потенциална лична карта е таргет. Но идеята тук е съвсем различна в общи случаи, поне това, което аз съм се блъскал, е чиновник в Руско министерство, все едно в какво, нали, идва и си купуват тутък си в един комплекс 15 апартамента, нали. Това означава едно единствено нещо. Държавен служител, да речем, ако е добре платен, може да си купи един апартамент. 15 означава нещо съвсем различно. Тоест означава корупция. Също това е причината, поради която не влизаме в Шенген. Това означава никакъв контрол, мафия, пране на пари, търговия с наркотици, търговия с влияние, с каквото се сетите. С апартаменти в комплекс Андалусия на елените могат да се похвалят Желодят Асадович Валеев и Виктор Иванович Троков. Заедно с семействата Ирович и Ципулеви те получават гражданство през 2008 година. Част от инвеститорския хъб на Алексей Мелханов са. Именно дружества, свързани с него, им продават през 2013 година жилищата на елените, които са основната им инвестиция в България. Евгений Пояркин прави опит за реален бизнес у нас. През 2007 година той е собственик и управител в животновъдната кооперация Гендов край град Раковски. Инвестирал е там около 2 милиона евро. Притежава 435 елитни крави. Днес агробизнес в града развива друг руски гражданин – Борис Азеркевич с фирмата Милком. Той е бив съдружник на Пояркин. По документи последният е излязъл от управлението на кооперацията Гендов в края на 2010 година, но и до момента продължава да развива съвместна дейност с Бончо Гендов във фирмата АЗПО Агро. Инвеститорската приказка за щастлив край обаче е помрачена от криминална история за отглеждането на марихуана от други членове на семейство Гендови в същата тази ферма край Раковски. Най-шокиращ е случая с гражданството на приближение до Путин олигарх Сергей Адониев. Той получава български паспорт срещу голи обещания. Предложението за натурализирането му идва през 2008 година от транспортния министър Петър Мутафчиев. Адониев щел да инвестира в страната над 10 милиона евро. Регистрирал фирма в Пловдив. Има случаи на дадено гражданство за особени заслуги, които директно според мен са нарушили процедурата, тъй като част от тези лица са били осъждани извън страната, включително един случай с осъден в САЩ руски гражданин за пране на пари, който в България е получил гражданство за особени заслуги, а в същото време е част от олигархичния кръг на президента Путин. Тоест, това, което се набива на очи, нашите служби, в случая ДАНС, не са направили в конкретния случай достатъчно проучване да установят произхода на средствата на този руски гражданин, неговата предишна дейност, публично достъпните данни за това, че е бил осъждан в Американски федерален съд и му е дадено гражданство за особени заслуги към България. Фирмата Садко ЕООД на руския олигарх Сергей Николаевич Адониев според търговския регистър се помещава в сградата зад гърба ми. При проверка обаче не намерихме такава.
според мен това е компрометиране на българската национална сигурност. Хората, които допускат това да се случи, т.е. специалните служби и не без подкрепата на правителството, това не може да се случи без подкрепата на правителството, не ги притеснява изобщо. Те се вика от това живеят. Тоест, ако ние допуснем един човек, който е част от олигархичния открит на Путин, който е в съдружие с фирми, които са част от руския военно-промишлен комплекс и под контрола на главното разузнавателно управление, този човек да е български гражданин и да търгува свободно в Европейския съюз, за мен това е компрометиране на националната сигурност.